Ето го, това е евро 2002 година. Дизел 1,9 като твоя. Ама новите. Виж го. Гледай. Тук капачката не му е счупен, ето тук капачката. Ето бялото. Там ли му е? Ага. Тя е отворена. Абе, нов е. Гледай. Така да тия коли са доста добри. $240. Само тапицерията е тук скъсана малко. Тук виждаш ли дето му дават кусура? Къде? Тук се дава пътя, е скъсана малко. Да. Това му е кусура. Бок. Едната пицерия е тук. Това ти казвам. Кол. Всички екстри. Много са ефтини. На Яшко не беше ли неговата такава? А? За 1000 евро вече говорим 2000-та година. Ето тази 1000 евро и тя е на 100 000 км, тя е нова. Бензин, 97 година, всичко е платено до 2014, 7 месец. В отлично състояние. Не знам, фаща ма беса кът гледам коли. Знам, канта бадина вече. Добре? Noć? Sine! Beh! Шлигло. Конче удобно ли? Штабия. Няма нищо, бе, няма. Какво има, бе? Аз кафт като легло. Така. Говори. Легай се. Оти ли кенуса? Защо са лигавиш? Ето ма. Погледни. Шайсе, снимах с бъксане. Тук съм. Не.
така. Ня. Ня. О! Какво? Не е така. Говори му. О, кой би моето момче? Кой го би, тати? Аз ще го бия после, да? Ще го бия. Ти ко мислиш? Ще седи просто е така. Няма, ще го би, мама. Много ще го би, много. Целият ще е син, подут. Супер на това. Ама, рова на камъта.